Имаше добри лични граници. Граница не е само да кажеш не. Ето 3 неща да провериш дали имаш лични граници. Първо, граница е нещо, което правиш ти самия, а не нещо, което се надяваш някой друг да направи за теб. Не е граница спри да ми повишаваш тон. Истинската граница е, когато разговорът стане на висок тон, ще продължим, когато се успокоим. Ако чакаш някой друг да се промени, за да си окей, това не е граница, това е желание, молитва, а и наказание за теб самия. 2. Границата защитава теб, не наказва другия. Не е граница, ако не ми отговориш на съобщението, ще те блокирам. Истинската граница е, когато не получа отговор от теб, не съм окей, затова си давам време и пространство да се фокусирам върху нещо друго. И 3. Границата е последователност, а не драматична декларация. Не е граница, приключих, спирам, не мога повече и така до следващата седмица или следващия месец. Истинска граница. Обичам ти, но също така толерирам неща, които ме сриват. Избирам да правя нещата по начин, който ме кара да се чувствам добре. Здравословните граници не са ултиматум. Те са споразумения, които сключваш и спазваш със себе си. Ще ми е интересно да чуя в коментарите какво мислите вие по темата, а също на каква тема искате да видите видео. Ако сте в София следващите дни, искам да ви поканя в неделя на комбинирана практика кундалини и звукова медитация, а във вторник на новолуние ви каня в студио Аура на Слънцето да се заредим за нещо ново. Чао и до скоро!